Така. Ще работя с слушалки и микрофон, защото ми е по-удобно. Избирането на инструментите за партитурата в първоначалния вариант е съвсем условно. Какво означава това? Означава, че аз ще избера флейтата в клиски ще бъде един кавал. Както чухте в записа, това са народни инструменти. Значи тук имаме кавал, гайда, гадулка, тамбура, тъпа. Как ще ги имитираме? Флейтата ще бъде някакъв вид кавал. Има някакви инструменти, които се приближават горе-долу до кавала. Гайдата няма как да я наподобиме, защото всички гайди, които ги има тук, не звучат никак, дори малко близко до българската гайда. Ще сложа едни ударни инструменти. Това са комплект барабани, както казвах. Сега тук има едни акустични китари, които китарите са като подредба партитурата, са ударни, бас, акомпанимент и нагоре вече вътрешни гласове и солисти. Китарата ще наподобява нещо като тамбурата, макар че е доста различно като звучене, самия звук е по-различен. И ще използваме така наречената цигулка, която тук е описана. В следващите настройки, които ще покажа по-късно, тази цигулка може да бъде избирана от няколко вида. Това е първоначалната настройка на партитурата. Песента я правиме в мажорен лад от ми, което в никакъв случай не е ми мажор, защото това е народна музика. В народната музика са само ладове. Размера е 7/8 и броя на тактовете първоначално ги слагаме 64, макар че после ще бъдат добавени. Така, сега, понеже имаме сложено пиано, самата програма автоматично слага една скоба, която е за двойна колада. Това го премахваме. И звученето на инструментите ще го направим след като направим първите 4 такта. Вече да си изберем истинските инструменти, които са най-близко до народните. Защо го казвам това? Защото тази партитура или правенето на партитура по този начин първо дава баланс между гласовете, помага за разучаване или за работа с съответната песен. В никакъв случай не можем да наречем, че с думата оригинален симбек. Оригиналният симбек си свържете се с певицата, тя се казва Даниела Рачева, и питайте кои са музикантите, евентуално тези музиканти да ви запишат наново това, което са изсвирили. А това, което аз мога да направя, е единствено и само с учебна цел, да помогне на някоя детенце или някой подрастващ, или като съберете компания, да си изпеете песента, така те за удоволствие. След като направя тази основа, ще се опитам да дублирам или да заместя ударните инструменти с истински тъпън, семплиран от мен, и да изсвира на гадулка един или два гласа, които да добавят истински народен инструмент към този инструментал. И тогава ще годи малко от малко да прилича на нещо по-различно. В никакъв случай не мога да замества оставащите народни инструменти, като тамбура, кавал и гайда. И да започваме с нотирането. Как става нотирането? Слушаме това, което е записа, и записваме мелодията. Сега, когато се прави партитурата, тук има един ефект, който си идва по подразбиране. Трябва от вио да избереме синтезатор,
И на синтезатор премахваме този ефект, който може да звучи добре за някои неща, ама на мен не ми харесва. Така, сега, тривременната група, която се намира в трети дял, можем да я оформим свойства на реброто с тази функция, която се намира в ляво палитри. Ако тези палитри са ви скрити и не могат да се появят, от View можете да си ги извикате. Или с F9. Така, искаме тук да бъдат трите събрани. Кликаме на средната нота, кликаме на тези трите и се получава тривременна група. Същото нещо може и да стане тук, но ще бъде по-различно. Вижте какво се получава. Четирите ги събира. Просто тази ще я направим самостоятелно и тези трите си остават събрани. Така, сега пак слушаме мелодията. Аз по принцип избягвам да пиша орнаменти, защото орнаментите, които са заложени в програмата, те са условни и са за друг тип музика. В народната музика не звучат по този начин и затова вече не слагам орнаментика в нещата, които нотирам. Защо го нотирам с пиано? Защото е темпериран инструмент и като звучение няма да ме излъжи. Самата програма, която е VLC, има възможност за смяна на темпото или да се изсвири по-бавно. Да го чуем по-бавно темпо. Така. И имаме още едно повторение на тази същата мелодия с леко изменение в края. Това го постигам с стрелката надолу, а с стрелката вдясно отивам на следващата нота. Да го чуем от начало. Сега да чуем в оригинала как е. За втори път тук имаме една засечка или накрая имаме паузичка. Сега ще направим с първа и втора волта, за да може да видите как се получава с въпросната първа и втора волта. При втора волта ще бъде четвъртинка само мито накрая и спира. Добавяме тактови черти. Тактовите черти са в панелите в ляво. Избираме две черти с две точки в първия такт, който е, и две черти и две точки в първата волта.
Когато искаме да поставим първа волта, може да е от няколко такта, примерно 2 или 3 такта, трябва да ги маркираме всичките за цялата партитура, примерно, и тогава добавяме линии. Тези линии си избираме първа волта, като първа волта поставяме на първия такт. В нашия случай имаме само един такт, който е преди повторението, и кликаме на първа волта, след което маркираме следващия такт, пак за цялата партитура, и добавяме втора волта. Тук вече програмата автоматично ще си направи да се повтаря по начина, по който е съобразено в музиката. Сега, второ нещо, което добавям, тук е темпото. Програмата е направена така, че си залага едно автоматично темпо, което за прослушване можем да го променим чрез функцията F11. Се отваря един панел, в който панел имаме променя да слагаме метроном, скоростта на метронома, може да променим и темпото. Но това темпо го променяме само за работния вариант, докато работиме. В момента, в който се затвори проекта, това нещо се забравя. Така че за целта, примерно искаме да дигнем темпото. Така, промяната на това темпо става в работен вариант, така е доста по-бързо като опция, като възможност. Ако искаме да си заложим едно определено темпо, си избираме пак от панела темпо. Избираме първата нота на частта, която искаме да има това темпо, и си избираме това темпо, което ни е подходящо. Примерно 80. Това са мерни единици, които са за рамките, да речем, на 80 четвъртини в рамките на една минута. Това е четвъртина с точка. Ако това темпо е бавно, увеличаваме цифрата, за да достигнем до темпото, което е близко до оригинала. Да чуем оригинала. Доста е бързичко. Да чуем това. Още по-бързо ще го направим. Така, даже накрая последната може да бъде осмина, за да бъде по-кратка. Защото имаме завършек на фразата и този завършек на фразата трябва да бъде по-ясен, да има някакво отсичане. Сега следващото нещо, което аз записвам, аз буквално вада от записа това, което чувам. Следващото, което записвам, е бас. И вече по баса мога да строя хармоничната структура на останалите инструменти. Така, тук вече говорим за един чисто и просто солфеж. Да можеш да чуеш съответните инструменти и да ги запишеш в тази партитура. Това са умения, които се учат в часовете по солфеж в училище, така че не ги пропускайте, ако имате такива часове, защото тогава може да правите това упражнение, което в момента демонстрирам. Записването на баса има една особеност, че баса не трябва да бъде с дълги нотни стойности, когато става просто за такова бързо темпо, защото когато се комбинира с ударните инструменти, се получава едно разсейване и баса леко се разминава, особено когато се семплира вече и се направи на аудио. За да смена, ето сега излезе тази нота, която е в много висока октава. Искам да я сваля с няколко октави долу. Контрол и стрелката надолу. И променя. Сега това нещо искам да бъде, тази нота искам да бъде осмина.
Айде да чуем пак баса. Така, тук имаме ми, ла, ми, си. Си. Айде да го чуем пак същото ли. Тук имаме едно движение на баса. Имаме на първи и на трети дял бас. Само че четвъртина. Сега има едно друго нещо, ако сте запазили ритмическата фигура, по която се движи, да речем, дадена партия, можете да си копирате такти, след това само променяте нотите. Ако е първи и трети дял. Да го чуем на оригинала как е. Да, пак същата фигура е. За втора волта при всички случаи имаме едно ми. В смисъл баса никога не отива на квинтов тон. Да го чуваме с мелодията. Това трябва да променя тук. Как се извиква режим за писане с N или с клавиша N и вече можете да пишете. Или с стрелката, или с буквените означения, както ви е по-удобно. Има две опции. Аз лично използвам модела, който е с мишката, маркирам мястото, пък с клавишите написвам съответния тон, който трябва да бъде. Да го чуем от начало. Така. Понеже кавала ми е любим инструмент за записване, тук тази флейта копира мелодията, поне свират в унисони, гайдата и кавала.